Сега трябва да изиграя най-трудната си роля. До днес никой не е успял. Едва ли ще успея и аз. Каквото и да ви покажем, вие ще кажете не, не е това. Кой е той? Какъв е? Никой не знае. Няма по-известна и същевременно по-неизвестна фигура в нашата история. Какво знаем за него? Десетина анекдотични приключения за неговата смелост, за неговото хладнокръвие. Как като търговец пие кафе с пашата в Конак, докато през това време полицията обръща града, за да го търси. Тук като въглищар се пазари по портите, тук като луд крещи и скача по чершията. Един актьор, играещ си със смъртта върху сцената на огромната турска империя. Процесът е завършил на 9 януари, преди 28 дни. 28 дни и 28 нощи. Сам. За какво е мислил през тези дълги 28 дни и 28 нощи? Какво е мислил през кратката си последна нощ? На 5 срещу 6 февруари. Тук, в тъмната килия, сам. Предаден от всички. Наистина ли всички ме изоставиха? Защо? Всичко ли е загубено? Донесох ти вечерята, дяконе. Дяконе, 30 дена вече ни ядеш, ни пиеш. С какво живееш, бе, човек? На, опитай. Или ще излезеш, че не си човек, както се носи из империята. Народа вече се трупа край бесилката. Пихни си за кураж. Кой народ? Твоят народ. Обича да гледа сеир. Моят народ ли? И твоят, и моят. Цялата войска е вдигната на крак, защото народът, знаеш ли го, слагали били ликати на иконостасите в черквите. Свещите палят и ти се молят. Молят ли се? Като на Господ. На колене се молят. Нещастен народ. Не да се моли го учих аз. Да пусна ли поп Тодор да те изповяда, както е според вярата ви? Сам ще се изповядам. Дай ли да му кажа? Тъй му кажи. Дай ще му кажа. Хайде, хъпни си, пийни.
Бе ви, що пиете кръвта на Бога си? Чули го какво каза? Същото са питали и богомилите. Отче Матей, ти ли си? Отче Матей, да ме изповядаш, ще си дошъл. От Ловеч ида. Поп Кръст ходих да изповядам. Затворих го в черквата. Целувай му, викам, Евангелието, целувай камата и казвай. Ти ли предаде дякона? Аз убих, отче Матей. Божа кръв. Какво каза поп Кръстю? Ти, Василе, си свят човек. Аз съм грешник, Боже прости. В Батошевския манастир построих пясъчна мелница, понеже там море няма. Тък му сипах пясъка в колелата и аха! Да се завърти перпетумобилето. И ме прогониха с камъни. Сатанинско дело било. Всичко ли пропадна, отче Матей? Защо да е сатанинско? Ето вижте небесния свод. Сферите се въртят сами, безкрайно и пеят. Щом Бог е създал това огромно перпетумобиле, защо и човек да не може? Не се прави да смахнат. Пропадна ли святото ни дело? Къде са заклятниците? Защо се изпокриха всички? На мене, Василе. Аз се явих. Всички ви искам тук. Като ме влачиха по пустите пътища и виках, никой не се яви. Простено да ви е. Но сега ви искам тук. В последната ми вечер, преди да ме обесят. Викам ви на тайна вечеря. Всички ви викам тук. Всички. Тет, народни войводо, Панайот Хитов. Пръв те вика твоя знаменосец Васил Иванов Левски. Защо сви байрака, войводо? Ела да кажеш. Тебе, брате, книговезецо Христо Иванов Големия, поверен дето си ми от брат, началнико на тайната ми полиция. Викам те да ми кажеш, наказали са смърт предателите, както уставът ти заповяда. Председателю на Българския революционен централен комитет в Букурещ, господине Каравелов, ти трябва да ми отговориш на много въпроси. Викам те. Бая Димитре общи от гроба те викам. Стари сметки за уреждане имаме с теб. Викам те. И ти, Анастасе Попхинов от Плевен, що ме намрази, ела да ми кажеш. Бутил Ветов от Видраре, храбрецо по-храбър и от мен. Ела да ми кажеш от какво се оплаши, ми издаде пред съда. И ти, момче, дето те прободох с камата, ела да ти кажа защо те убих. Поп Кръстю, член и касиер на вътрешния централен комитет. Викам те. Всички ви викам тук. Всички. Върти, Марио, да въртим, нощта приваля последната нощ. Върти да въртим и гледай да не се скъса ремъка. Гино, срамота. Християнка си, това е поганска работа. Поганска, не поганска, Христос вече чудеса не прави. А врачката Парапово плюна през сито към слънцето и рече: си ти, Василе, предаден на връх Коледа, но може да се спаси.
Идете си вкъщи, вземете един голям чакрък. 3 дена и 3 нощи наопаки го въртете и думайте. Турци да не меят, турци да слепеят Васил тук да тук. А кой го предаде? Не каза ли? Не каза. На бъдни вечер шетам аз около заклания шопар. По едно време на вратата чука някой. Отварям вратата и гледам турчин наметнат се панджак. Въх, рекох си, наредихме се с турчин на бъдни вечер. Влез му, викам и тръгвам да туря кафето, а турчина как? Удари дюймето на вратата. Отварям уста да писна, а той си сваля чалмата и се смее. Божичко, дякона, слагам аз синията и всичките постни госби на нея. Дякон Левски прочете молитвата и прекадихме софрата. Ето ви хляб. Тялото мое. Ето ви вино. Моята кръв. Яжте и пийте. Че то Христос, дето се вика, вече имаме. Да видим сега кой е Юда. Къпне си, Василе. Месец не си хапвал. Къпне, че утре дълъг път те чака. Де го председателят? Любен се отказа от тая авантюра. От коя? От цялата тази. Председателят. И да не щеш всички да се юрнат към бесилката. Той дето за бесилката си има прости хора, той е учен човек. Само просветата може да освободи човека от духовните и политически окови. Кой го казва това? Каравелов. Всичко друго е авантюра. Това председателя на революционния комитет ли го каза? Той вече не е председател. Както и да не. Писа ти веднага да вдигаш революция. Ти не го слушаш. Да вдигам революция веднага. Какъв председател е, когато не го слушаш? Каква революция? Той не знае ли, че... Вече не ще и да знае. Затова и ти си тук. Защото не слушаш. На другия ден, като го заловиха надвечер, гледам коня му иде. Рие пред вратата. Гледам Самара на него, цял целеничък. Всичките книжа бях зашила там преди да тръгне. Разпарям го книжата вътре. Пъхам ги в една газена тенекия, заравям тенекията зад вратата. Само ето и тефтерче го пъхнах в пазвата си. Нощем го чета. Като Евангелие. За маслини и рапон 3 грош. Леблеби и стафиди 1 грош. За боза половин грош. А 1 грош за делото дал ли, а? Дал ли е? За ябълки 1 грош и половина. И пак за по път. Хляб, маслини и ябълки 2 гроша. И ябълки яде. Не бе чекер за кашлица 2 гроша и половина. По кулите щеш не щеш за кафе на стражата 5 гроша. 3 години яде народна пара. Аз 3 дюкяна имах. Някои, дето се вика, къщите си заложиха, за да пълнят комитетските каси. Други ядат и пият комитетските пари. Колко ли струва къщата на поп Кръст? 1 дякон струва. Не съм го предал аз, вика поп Кръстю. Затворих го в черквата. Целувай, викам, камата и казвай. Той не е ли чел устава? Ако някой от касиерите дръзне да вземе и да усвои най-малка част от поверените му пари, се наказва със смърт.
Член 9 от наказанията. Тогава защо не го убихте? Нали ходихте с брат му на Васил Петра да го убивате? Защо не го убихте тогава? Срути се довара. И избягах. Че що избягахте? Защото наоколо вървяха за птетата. А ти що си жив тогава? Ти устава не си ли чел? Член 9 от наказанията. Не си ли чел? Ако някой от членовете на тайната полиция не извърши наказанието по заповед на Централния комитет, се наказва със смърт. Ти този устав не си ли го чел? Или понеже си началник на полицията, за тебе устава не важи? Що си жив? А? Що съм жив ли? Що съм жив? Ами... Защото... Имах да попитам нещо от господина Каравелова, председателя на Централния комитет. Като къде е архива на този негов Централен комитет? А? Госпожо Каравелова, къде е този негов архив? Дяконе, я кажи, как Али Саид Паша изсипа в съда пред очите ти всички твои писма, писани до Букурешкия Централен комитет и лично до господина Каравелова. Ето всичките ти книжа. Рече ми Али Саид. Защо отричаш? Кой предаде чувалчето с архива на турците? А, госпожо Каравелова, поп Кръстю ли ги предаде? Любен нищо не знае. Как да и не знае? Как да и не знае? Любен Каравелов вика поп Кръстю. Чак от Букурещ бил видял как ме черпят агите в ловешкия конак, как ми броят 100 лири и ми харизват един ад. И чак оттам чул да ми казват Аферин Папас. А не чул ли не видял как измъкват чувалчето с архива изпод кревата му? Ти си Юда и толкова. Аз ли? Ти, другия, все то. Защото сте кламав народ. Ако сред вас се яви велик човек, ви сами ще го разпнете на кръст. Тъй казва Любен. Внимавай, бай Любене, да не повярвам, както някои ми казват. Без да усетиш, Каравелов ще те предаде. Но май те излезе, а? Понеже не можаха да си поделят първенството, не можаха да се спазарят кой от двамата е по-велик. Всеки гледаше да загроби другия, ама Каравелов изпревари, защото е по-умен. Тебе трябваше да загробя аз. Като взе да разпечатваш писмата на дякона. Трябваше да знам каква игра играят. Ние имот и живот сме заложили. Всичко, което беше прочел в писмата, после го изплю в съда. Изплю го, нали? Изплю го. Ей? Две смърти заслужаващи. Защото вие двамата с общи сте истинските предатели на организацията. Сериозно. Аз като гледам то майно стана някой, дето да не е предател. Как смееш? Стига! И в последната си нощ ли няма да намери покой? Какво дали можете? Да се джавкате като кучета пред касапница? Страх ме хваща да помисля. А какво ще стане, когато се освободим? Сега ви скокал, гледай какво става, пък като докопат кокала... Ти да мълчиш. Защото и ти го предаде. Аз не съм го предал, аз само за момчето казах. И заради тая работа го осъдиха на смърт. Аз не съм го предал. И слушайте ме, брати, аз
Аз го обичам. Дяконе, прости ми. Аз от простотия. Прости ми, дяконе. Век ще мине, дяконе, 2 ще минат. Този народ няма да намери покой. Се ще търсят който е предателя. Кой ми е предателя, това вече не е важно. Страшното е, че този народ продължава да ражда предатели. Всички сте целували камата. Клели сте се. Забравихте ли си клетвата? Намерил кой са клетва да говори. Как стана, отче Матей? Как беше? Кажи. Кажи, Василий, доброволно ли желаеш да станеш монах? Доброволно. Отричаш ли се от света? Отричам се. Обещаваш ли да пазиш целомъдрие? Да се откажеш от името си и от всички земни блага и да живееш в манастир? Обричаш ли се? Обричам се. И тъй, Васил Иванов Кунчев е мъртъв и прероди се в дякон Игнатий на връх Света Катерина, 24 ноември на 1858 лето от Христа в църквата на Сопотския манастир. То голямо театро, бе. Умря и прероди се. После се чудим отде ги знае тия номера. Що и сега ще умре и ще вземе да се прероди. 12 години се крих зад стените на манастира. 12 години търсех в мрака на килията пътя към рая. 12 години търсех спасение на душата си и отправях молитвите си към Тебе, Господи. Но Ти затуляше ухото си. През нощта на Великата събота син ми, дякон Игнатий, ми рече: мамо, мене ме призовава народен глас. Мене ме призова народен глас да се притека на помощ на заробеното си отечество. Не мога вече да изпълнявам духовната си длъжност. Свали расото и килимявката си, па взе ножицата и отряза косата си и ми рече: мамо, вземи косата ми и я скрий в съндъка си. И когато чуеш, че съм загинал, да я извадиш, за да се опее и погребе наместо мене. Защото може да остана неопят и непогребан. Народът е прав. Който се е отрекал от Бога, колко може да се отрече от народа? Как беше, отче Матей? Който се е отрекал от мене... И аз ще се отрека от него. Евангелие на Матей, глава 10. Глас народен ме призова. Казано е: глас народен, глас Божий. Щом служи на народа, значи служи на Бога. Ти се закле да живееш целомъдрие, като се отрече от всички земни блага. Закле ли се? Няма да наруша тази си клетва. Хайде, бе. Не вземеш сега да се закълнеш, че и жена не си докосвала, а? Помисли за спасението на душата си, поне в последния си час. Спасяването на милиони души е
по-важно от спасяването на моята душа. Колко време вече с кървави сълзи народът оплаква робската си съдба пред Бог, пред цивилизована Европа, пред свободното човечество. От никъде отзвук, от никъде помощ. Всеки народ заслужава съдбата, която споделя. Ако ние не скочим и не пролеем кръв, за да избавим майките си, сестрите си, децата си, себе си, кой друг ще скочи? Сетта или ще се оплакваме, сетта или ще се надяваме, сетта или ще се молим, сетта или ще носим срамното име роб. До кога? Не, Господи. Вместо сълзи трябва да леем куршуми. Вместо да шепнем молитви, трябва да точим ножове. Прости ми, Боже, но си го казал Ти. Не дойдох да туря мир, а нож. И този нож кого закла? Слугата на Денчо Халача. Кой го закла? Ела, вика ми, Вутио, да облечем тези червените дрехи. Аз викам, защо е, дяконе, червени? Той вика, ще му светим маслото на Денчо Халача, защото ни псуват. Не дава пари за делото. Аз викам, каква е разликата, бе, дяконе, с какви дрехи ще му светим маслото? А той ми рече, всяка работа си има мурафет. Ще му се явим посред нощ в червени дрехи, като Архангел Михаил. Бре, в Архангел Михаил ли искаш да се преведиш, бе, някой? Рискувам се човека Архангел да става. Хвана слугата на Денчо Халача за яката, опря го до стената, натисна го и заби камата в корена му. Закла го. Защото викаш? Що викаш? Що викаш? Чорбаджийското имане ли ти е по-скъпо от народното дело? Като ти трябват пари, спечели си. Що крадеш? Аз не крада за себе си. За тебе, робе, съм тръгнал. Ще викам. Хора, помощ! Мълчи, момче, не ме познаваш. Познахте. Ти си разбойникът Левски. За твоята свобода съм тръгнал. Не ти ще свободата. Какво ще ям утре, като ме изгони чорбаджията? Робска душа, ти не заслужаваш да живееш. Закла го. Ръгна го още веднъж, а ръката му беше кървава до лакътя. Каравелов плака, като чете писмото му. Жалко за невинното момче. Ръгнах го още веднъж, за да не се мъчи и да не може да каже кои сме били. Докато постигнем целта си, ще отидат и невинни хорица доста. Чете Любен и плаче. Нато, разбираш ли? Той е убил. Няма народ, на който богатите хора да не са дали и 2 гроша за свободата му. Нашите чорбаджии са по-страшни от турците. Затова мястото им е при черните души. Вървим през Стара планина. Блад, 3-ти ден. Разгиля виждаме един овчар. Дай, викаме на овца, ние сме народни хора. Виждам, вика, че сте народни, зато и дайте 5 жълтици. Абре, българино, викам, какви жълтици, ние сме тръгнали за свободата да мрем. Виждам, викам, а свободата пари не струва, а овцата струва 5 жълтици. Дякона се разплака. Тръщна знамето. Дайте всичките пари на този роб, вика. Даде ли? Овцата? Няма да даде. Дай овцата, викам, да не останеш неопят и непогребан, викам. Неопят и непогребан. Ще остана неопят и непогребан.
То само това остава, тялото му да изчезне и народа да повярва, че наистина е възкръснал. Ами няма му костите. И до днес. Ако е мъртъв, къде са му костите? Чувате ли го? Братия, този човек е шарлатанин. Съчинил е живота си и го разиграва пред простия народ. Сирач е бил, послушник бил, монах, апостол, на архангел се прави, ама не, това му е малко. Сега и Христос иска да става и простия народ вярва. Дякона ни яде, не пие, само с народното дело живее. Ами да си ял и да си пил, бе! Спомни го надираш сега в очите. Светец е той. Светец. Пресена светец. Абе, не знам какъв е, ама народа е пет име за такива хора. Те зато и му вярват на дякона. Ами като сте глупави, вярвайте му. Ти що му викаш дякон? Що му викате дякон? Какъв дякон си ти, бе? Ако си дякон, къде ти е Расто? На връх Великден хвърли Расто, на връх Коледа го хванаха. Не ти ли е минавало през ума? Що не избяга в Румъния? Що отиде в Ловеч? Защото който бяга не е герой, нали? И нарочно се въртя 3 месеца насам-натам. Завираше се зорнен в ръцете на турците, да го фанат, че да стане герой. И после кой го бил предал? Нали става Христос? Трябва да има и Юда. И простия народ вярва и търси Юда. Има да търси... я си кажи право. Кого ще наговориш да ти открадне тялото от гроба, че се закръгли мистерията? Богу казано, ако сега се отвори тая решетка и му кажат бягай свободен си, той ще хукне сам право към бесилката и ще си нахузи въжето на шията. Ами ти що не хукнеш към бесилото, бе, Настас, че да станеш ти герой? Ами се гърчеше пред съда като червей. Сапуни се въжето на дякона да отървеш кожата. Аз го издадох по убеждения. Той трябваше да си получи заслуженото, защото е вреден за делото. Боже, прав бил Любен, като казва, че ако ви се яви велик човек, вие сами ще го разпнете. За дрехи 167 гроша. Гащи 25 гроша и 20 пари. 6 гроша за чорапи, 103 гроша и 20 пари за ризи. Всеки ден нови дрехи. Голямо театро. 207 гроша и 20 пари за шуба и панталони. Моята шуба 2 пъти по-евтино струва. 70 гроша антерия. Каква е тази антерия? Напазена ли е? 2 гроша и 20 пари за гребен. Една кутия с огледало, половин грош. Сякаше, госпожица. Копчета за жилетката ми 3 гроша. За фес 21 гроша. Мустаци и бради за дегизация 83 гроша. Да не го фанели? Да не го фанели? Да не го фанели, ама на, фанаха го. Фанаха го и каква пайда от дрехите от мустаците? Само потроши парата. Единият ми дюкян, деца и като ти го изяде. Ама ще висиш утре на бесилката. Стасе, срамота е. Срамота е, защото и ти троши народна пара. Но ти казвам. Но защото не никой. А те герои. Ще им пишат имената с златни букви. Голяма чест си направиха те турците, че те осъдиха на заточение. С орден трябваше да те закичат. Защото ти свърши работа по-голяма от 100 турски шпионина. Ти ли ще ми говориш кой е шпионин, бе? Копой такъв! Само знаеш да сухтиш и да душиш и да чакаш господаря ти да те разсъска. Че нали ти беше дошъл да ликвидираш общия? Ама ти вързахме тенекия. Тебе трябваше да ликвидирам аз. Защото ти под кукуроса общия да оберете хазната в Рабаконак. Ами аз! Аз! Ей! Аз! Чакай, бе! Аз да не съм си напъхал тия пари в джоба. За делото я откраднаха. Вие какво искате?
Не сте да ви чакам да събирате грош по грош ли? Както е правил дякона ти, Зуйчо си, с дисагите, от порта на порта да просят. Това знае. Това е научил от малък. Да проси. Ама то с просия революция не се прави. Омръзнахте на този народ с тая просия, бе. Кой отде дойде само дай. Аз като давах. Това файда. Всеки знае да кисне по 3-4 месеца на едно място и да яде. Кой кисне по 3-4 месеца? Реши и той да свърши една работа. Бастисва сбутил къщата на Денчо Халача. И за 1200 въшли гроша уби човека, от страх го уби. А ние 125 000 гроша наведнъж взехме от обира. Абе, пайно, ти за тия 125 000 гроша 100 къщи трябваше да бастисаш. И кой знае колко невинен народ щеше да изтрепиш от страх. А вие от страх предателството. Ти ли ще ми говориш на мене за страх, бе? Аз, дето съм се бил до рамото на Гарибалди, дето на Крит съм се бил за свободата на Гърция, и в Сърбия съм се бил, дето през Балкана чети съм предвождал. Аз, дето сам се ритнах бурето под бесилката, ти ли ще ми говориш на мене за страх, бе? А защо издаде всичко? От много храброст? Аз купой не говоря. Ти като си толкова храбър, а кажи какво си направил ти. Кажи де, какво си направил? Само знаеш да се преобличаш като Карагушия. Това ти е на тебе храбростта. Знаеш да пееш в черквите и да приказваш пред бабичките. Нищо не си направил ти. Нищо. Затова писахме до Букурещ на Централния комитет. Да ти се вземат правата. Бето и Христос уж нищо не е направил, само приказвал, пък нагледай. Обърна света. Вятър обърнал той. Други му свършиха на него работата, като и той, дето чака да други да му я свършат, а той да си тури венеца на главата. И кажи, защо предаде организацията? Тетевенския комитет предаде. Софийския, Ловешкия комитет, Племенския комитет. Племенския комитет аз го издадох. Ако някой бил комита, бил член на комитет, бил вънкашен, бил той бил, дръзне да издаде на неприятеля, ще се накаже със смърт. Член първи от наказанията. Знаеш ли го? Да ние законите ги пишем за другите, а? Пръв трябва да се подчинява на закона този, който го е писал. Върти, Марио, да въртим, нощта приваля последната нощ. Върти да въртим и гледай да не се скъса ремъка. На Димитър общ за бели гащи. 25 гроша и 20 пари. На изпаднал патриотин 96 гроша, от когото виждах голяма полза. На Николча за нас пише. На Николча, за да стегне от даичката 104 гроша. На сирота жена, при която намирам прибежище в зъл случай. Пък и сирота няма откъде. 105 гроша. Ви си ми е бяко. Дето жена не поглежда. 105 гроша. Абе, то е една гювендия в Цариград, по-ефтино струва. Защо го направи, Димитър? Кое? Храбър мъж си. Защо издаде всичко? Членът на Държавния съвет на империята, председателят на извънредната съдебна комисия, негово превъзходителство
Хаджи Иванчо Хаджи Пенчович, ефенди. Извикваме от Цариград София да обесим най-добрият и смел българин. Извикаха ме, дойдох, казаха ми да подпиша, подписах. Признавам си честно. Честно? Кое е честно, бе? Окати му въжето, честно! Ти какво би направил на мое място? Същото, нали? Само че аз се признавам честно, защото съм българин. Абе, българино! Как можа с българската си ръка да подпишеш присъдата на най-големия българин, бе? И кракът ти, дяконе, е стъпал в къщата на този червей. Ако знаете, когато го доведоха в заседателната зала, как ме беше страх да не ме познае или сам да се издам. Що не го издаде, бе, дяконе? Що не го накисна това мекере? Що не каза, ей, това е главният комита. Спал съм в къщата му, пари ми е давал, дръжте го. Че е спало дома в Цариград, спале. Но пари не съм му давал. Признавам си честно. Ще му дадеш. Кой български чорбаджи е дал 2 гроша за народа? Какъв доблестен човек. Какъв смел българин. Окото му не мигна при очните ставки с другите заловени, които го предаваха един по един. А когато доведаха Димитър Общи, той изповяда всичко. Почти исторически разказа за началото и хода на въстанието. Точно той. Исторически. В Букурещ Каравелов ми даде един печат и рече: иди в Турну Магорели, намери Даниил Попов. Той ще ти каже как да намериш дякона. Даниил ми каза: иди в Плевен при брат ми Анастас. Анастас ми каза: иди в Ловеч, в кафенето на Марин. Марин ми рече: в Сопот има един Иван Шекерджията. Намери го. Иван ще те заведе при Левски. Иван Шекерджията ми каза: като мръкнеш ще заведе при него. Срещнахме се с дякона извън града. Аз му дадах печата, а той ми каза: иди в Пловдив, има чакай да те се явя. Чаках. 12 дена чаках. На 12-тия ден дойде един човек и каза: върви след мене. Отидохме в село Царацово и там дякона направи събрание. В зори се дигнахме и отидахме в Чернозем и там устрои събрание. Сутринта отидахме в Карлово и там устрои събрание. И сутринта дякона ми казва: иди в Ловеч и ме чакай. В Ловеч дойде на 4-тия ден. Срещнахме се в Ловешките лозя. 8 души от Ловешкия комитет. Дякона и Ангел Кънчев. Другия ден се дигнахме и отидахме в Троян. И там устроихме събрание. Оттам се дигнахме в село Клисура. От Клисура Копривщица, Панагюрище, Пазарджик, Царацово, Черпан, Стара Загора, Нова Загора, Сливен, Котел, Реброво, Елена, Трявна, Гаврово, Севлиево, Ловеч. Навсякъде дякона правеше събрание. В Ловеч аз и Ангел слязахме в един хан, а дякона отиде в тайната къща. На другия ден се състоя събрание от 17-18 души. Събранието ме попита: какво правихте из местата, дето обикаляхте? Как вървят работите? Ангел му отговори: нищо не мога да разбера. Нищо не мога да разбера. Дякона ни води като слуги. Или да обикаляме по-отделно, или ни двамата с Димитър да се заминем от среща. Дякона рече: тая работа човек да я върши безпогрешно му трябват най-малко 4 години. Събранието обаче каза: ние ще опратим по-отделно и за мен решиха да обикалям от Ловеч до София, а Ангел да обикаля по Дунавското крайбрежие. Дякона се съгласи на вешегласието. От Ловеч до София познавам всички комитетски хора.
Много хора. Много хора. Марин, поп Лукановия син. Димитър Пъшков, Христо Бояджията, Ваньо Драсов. Имената на останалите от Ловеч не знам, но ако ги видя, ще ги позная. Много хора. От Тетевен са Хаджи Станю Пандура, Петко Милев, Вълю Станчев, Даскал Иван, Тодор Кръстев, Надян Вълков, другия Даскал Иван, Фурнаджиев, Цеко Генчев, Леко Ковача, Хаджи Иван и синовете му Станю и Станчо, Даскал Васил, когато Ловешкия комитет ми поръча да взема за секретар, понеже не знам да чета и пиша. От Орхане са Васил Наков и Велчо, не знам другото му име, Гаврил Ханджията, Божил Земеделеца, Велчо Касапина, Васил Бояджията. Много хора! Много хора! Чорбаджи Тоне от Желя, Димитър Мухтарина от Извор, Йото Генков от Чернивит, Колю Войнов от Брусен, от Ведрареса, Даскал Илия, Вутю Ветов и брат му Иван, Поп Георги, Филю и брат му Патю, и още много от Бухово Стоенчо, син му и братовия му син, Цветко Ханджията от Праец, Иван Ветев от Осиковица, Васил Гложенеца, Поп Георги от Джурова махала, Тодор Пеев от Етрополе и още Лучо от Враждебна, Димитър Ножаров от София, Даскал Христо Ковачев от София, с прозвището Исак Хаим, Драгалевския поп Геннади, комитетското му име е Езера Ефенди и още Анастас Попкинов от Плевен и още госпожа Ненка от Тетевен, дето ме предрешил в женски дрипи да бягам. И още много, много. И жена издаде. Биха я клетата женица. Като на Христа и бяха разпънали ръцете на едно дърво. Защо го направи? Европа трябва да разбере. Нарочно издавах. Карах и другите да издават. Издавахме и лъжехме отгоре. Да изглежда работата по-голяма. Само тогава Европа ще се стресне и ще рече: брей, то на Балкана имало народ. Обещали му бяха да го направят цар на падарите в Софийския вилает. Ако разкаже, прост човек. Подлец. Понеже е маскара, иска всички ни да омаскари. Лъже. Повече няма какво да чакаме от този, рече Ел Сеид Паша. Обесете го. Аз сам си ритнах бурето. Това е вярно. Напсувах го и го ритнах. Веднага трябва да се вдига революция. Трябва да се върви на бой, без да губим нито минута. Инак неприятеля ще ни извържи всичките. Писа ли ти, Любен? Писа ти, Любен, нали? Писа ти, но ти се изплаши. Брате Василе, пишеше Любен. Обстоятелствата изискват без друго кораж, защото всичко се е уловило. Писма, устави, окръжнете и прочие. Всичко това е в турски ръце. Как те се уловило? Де го Каравелов да каже? Любен нищо не знае. Аз занесох архива в сръбското консулство в Букуреш. Страх ме беше полицията да не го намери у дома. Ако го намериха, къде отиваше Любен? Дадох го на доверено лице. И какво направи това твое доверено лице? Продаде архива на турците за 2000 гроша. За 2000 гроша? Цялата организация? А на мене за 3-4 комитета ми връзвате косур. Сега едно нещо само ни остава – незабавна революция. На всичките тъдяващни юнаци се писа и щат да преминат българско
И надяваме се на помощ от Сърбия и Черна гора. Абе, писа той любени на мене, ама аз да не съм луд. Инак навсегда ще загубим доверието на народа ни и по никакъв начин няма да можем да го вкараме в революция. Писа ли ти, Любен? Да подлъжим народа. Да го вкараме в революция като стадо в касапница, така ли? Че народ, ако не го излъжи, ще направи ли нещо? Нищо няма да направи. Минах аз из букурешките кръчми. Юнаци, викам, в България се готви революция, ура, викат. И пият. Ти нали разправяш ли на народа, че си пренесъл 1000 пушки? Къде са ти пушките? Абе. Лъжеше, нали? Лъжеха ми. Народа лъжеше. Че как няма да го лъжа? Димитре, ти заслужаваш смърт за много неща, но ти прощавах поради простотията ти. Но това, че лъжеш народа, няма да ти простя. Аз може да съм прост. Но познавам народа си по-добре от тебе, защото и народа е прост като мене. А сега ме слушай ти хубаво. Хубаво ме слушай и запомни. Този народ, за да тръгне, трябва да го излъжеш. Ама така сладко да го излъжеш, че и сам да си повярваш на лъжите. Я, че дядо Иван е нагазил вече Дунава и чака само знак. Я, че Гарибалди вече е в Дубровник и чакат само знак. Я, че Филип Тото и Пането Хитров са събрали под байраците си 2-3 хиляди въоръжени до зъби юнаци и чакат само знак. Ей, те, ако не го излъжиш, този народ да не е луд, сам да се вдигне. Ако днеска го излъжиш за нещо, ей толкова, утре за нищо няма да ти вярвам. Да победим ние веднъж, пе ще не прости той лъжите. И всичко. Лъжат ни вече толкова века. Как не разбирате, че не трябва на никого да се надяваме? Ако сами не сме способни да се освободим, значи не сме достойни да имаме свободата. Значи справедливо влачим оковите си и ще ги влачим во веки веков. Да срутим Турция сами, без Русия и Европа. Не трябва на никого да се надяваме. Ти вярваш ли си на приказките, Василе? Вярвам. И всички трябва да повярват. Само така ще се освободим. Колко милиона сме. Ама ти си лъгал този народ повече от мене, бе. Аз какво съм? Да скочат всички като един. Че аз за една чета не можах да събера. Ти де си гледал да ги събереш, а? В букурешките кръчми или в белградските кафани? Тук елате. Елате тук всички войводи. Колко пъти ти писах? Колко пъти писах и на Филип Тотю? Елате тук, бе, братя. Българско, сред народа. Да го приготвим за революция. Тайно, полека. Да си играем на криеница, тайни комитети, видя се колко са тайни. Истинският юнак излиза с чисто чело, гола сабя и развят байрак на Балкана. Човек, дето се крие, е страхлив човек. Гола сабя и развят байрак. Само да дигнете малко пушилки из Балкана, колкото да разгневите зверата, да изколи сумати и народ с вашите кьорфишеци. Това ли ви е юначеството? Как не те е срам, бе, Василе? Байрактарин си ми бил. Ти вярваш ли в този робски народ? Вярвам. На никого не трябва да се молим. Нам не трябва подарена свобода. Нам не трябва свобода, ако не станем свободни духом. Защото какво е свободата за един роб? Като вола. Разпрегнеш го, попасе, помочи на свобода и пак си нахлузи хомота на шията. Такъв народ и на сила да го освободиш, пак ще си остане робски. А да си роб е по-страшно, отколкото да бъдеш мъртъв. Ако си способен да умреш за свободата, тогава вече си свободен. Ако проумее това цял един народ, с никакви вериги не можеш го върза. Той вече е свободен
народ. Абе, приказва си той. Нема ни дете, ни коте, лесно му да си приказва. Зимата шушне, скоро трябва да се оре. За теб съм тръгнал. Тя твоята е ясна, ти няма какво да губиш. Ако загубя, губя сам себе си. Да, бе. Ако спечеля, печели цял народ. Аз какво печеля? Свободата. Друго? Какво друго? Що ясно? Кой? Какво? Аз пак ще ура. Подмайна ти мене. Подмамих ли те? Че как? Какво ми беше? Какво ми беше? Орях си. Ти зато или ме издаде? Ти да не искаш да си юря всички подарите към бесилката. Ти тази кама целувал ли си я? Целувал съм я. Ма кой ще урее земята, ако са юрнем всичките? На теб земята ли ти е по-скъпа или свободата? Мене земята ме храни, дяконе. Свободата се не еде. Каквото съм извършил, извършил го за отечеството си. Боже, прошка от тебе не моля. Дано ми прости народа. 15 гроша за кама. Купих револвер за 210 гроша. 437 гроша за сабя. 774 гроша за пушка отзад, дето се пълни с куршуми. Пак за куршуми 13 гроша. 66 гроша и 28 пари за цянкали. За какво? 66 гроша и 28 пари за цянкали. Какво е това? Не знам. Отрова. Отрова ли? Че за какво му е? Зашил си я беше в ръкава. Ако ме хванат, вика... Жив. Боже! Искам, мамо, да те видя и в Симили от дома, но знамето не ме оставя. До кога ли ще мога? До... Върти, Марио, да въртим. Трета нощ, последната приваля. Върти да въртим и гледай да не се скъса ремъка. Турци да не меят, турци да слепеят, Васил Тук-та тук. Турци да не меят, турци да слепеят, Васил. И кой ще му бъде цар на този свободен народ? Ти ли? Ако се бием с турците само за цар, то сме глупаци. И сега си имаме султан, нали, хаджи Иванчо? Имаме си султан. Имаме си султана на турски. Не искаме български. Цар. Все същото. Не е то все същото. Все същото бил то българин, турчин, немец, бил кой бил, все е господар. А щом има господар, значи има роби. Затова ли се бием? Да следим ботуша, който ни тъпче. Нам трябва не господар, а свобода и човешко равенство. Ще имаме едно знаме, на което ще пише Свята и чиста република. Република? Да, република. Без цар. Без цар. Че каква държава ще бъде държава без цар? Без цар, без господар. Свята и чиста република. Ти за републиката помълчавай, да не те чуе руският цар. Занданите на Русия са пълни с републиканци. Така че тези думи ги зачеркни. Кои? Дето на знамето. Свята и чиста. И тях. Както Каравелов ги зачеркна в устава ли? Ще ги зачеркнем ли? Да не е луд да напечата такива думи. За твое добро го направи. Иначе кой ще тръгне подире ти? Този народ мечтай за цар. За български цар. Свята и чиста република. Така ще бъде в нашата България.
Всички народи в нея ще живеят под едни чисти и святи закони, както е дадено от Бога да живее човекът. Всички хора ще бъдат равни и братени. И за българина, и за евреина, и за турчина, и прочее. Каквото е за всичките, еднакво ще е. И за турчина ли? Ти чуваш ли се какво приказваш? Няма да гоним турския народ, нито вярата му, а царя и законите му. Няма да гоним турците ли? Както те нас, тъй ние тях. Разораха ни гробищата, срутиха ни черквите. Гонят ни до 9-то коляно, нас и Бога ни. Както те нас, тъй ние тях. И каква ще бъде тогава разликата? Затова ли се борим тогава? Да вземем мястото на днешните пашили и се борим? Да възседнем народите, както те ги възсядат? Затова ли се борим? Да колим всеки, който не вярва в нашия Господ, както те колят всеки, който не вярва в техния Господ? Затова ли се борим? Аз съм се обещал жертва на Отечеството си за освобождението му, а не за да стана кой знае какъв. И не гледам на днешните ми страдания като заслуга да се види на някой висок чин. Ако на някой главата му сече повече, сам трябва да го поканя на мястото ми. Стига, бе. Какво излиза? След всички зандани, бесилки и прочие, айде, вземеш властта. И какво викаш? Ела, бе, момче. Заповядай, моля ти се. Ела да ми вземеш мястото, защото ти сече повече главата. Стига, бе. Отечеството трябва да се управлява от умните, а не от заслужилите. И тогава работата ни ще свети, а България ще гърми най-бляскаво като единствена държава в цяла Европа. Аз си казах, той човек е луд. Пазете се от него. Няма такъв случай в историята. И няма да има. Защото вземе ли властта човек, веднага става умен. Така че няма защо да я дава други му. Колкото по-нагоре отива човек, толкова по-умен става. Мейна, гледай на мен. Ордените също предават ум. Зато и ме беше страх султанът да не ме ги отнеме. Тъй, че Василчо сега си приказва, ама после... Той не само си приказва. Страшното е, че ще го направи. Ако остане жив. И аз ви казвам, пазете се. Защото ако някой презре или отхвърли Демократическата република, ще бъде считан за неприятел на Отечеството ни и ще бъде наказан със смърт. С държавата прави каквото щеш, дяконе, но Бога ни не пипай. Защо? Защото ти измести Бога от сърцето на този народ. Не се надяват вече на Бога. На теб се надяват, на тебе се молят. Молят ли се? Покачват и лика по иконостасите. Свещи ти палят и ти се молят. На колене се молят. Нещастен народ. Не да се молят, го учих аз. На тебе се молят. Падне ли един народ на колене, той вече не е народ. Брате Василе, народът е невежествен. Никой няма да разбере тези ти приказки. Ще разберат. Огледай се. Ослушай се във времето. Времето е в нас, братко. Ние сме във времето. То нас обръща, ние не го обръщаме. Ще разберат.
Навънка студ, дърво и камък се пука, а народа се трупа край веселката. Кой народ? Твоят народ. Получи се депеша от Негово Величество Султан Абдулазис. Бесенето се отмене, дяконе. Как се отмене? За кога? Султанът ти подарява живот. Ето е депешата. Няма бесилка, няма заточение, дяконе. Свободен си. Как така? Свободен. Ами така, свободен. Този смел и доблестен мъж... Как така? Свободен. Ние да гнием по занданите, а тоя... Свободен. И какво иска султана срещу свободата, не? Нищо не иска. Как така нищо? Трепна работа. Да се откаже от вярата. Да се потурча ли иска? Не. Това не иска. Да се откаже от народното дело ли иска? Не. И това не иска. Какво иска тогава? Само едно благодаря за милостта ти, падишах, да речеш. Това иска. Само това ли? Само това. Кажи го, бе. Колко му е? На теб ли да го кажа? Навън, под бесилката. Това пак ще се отърве. Благодаря за милостта ти, падишах. И колко е лесно. И един метан, ако удариш. Той не го иска да е, но сигурно ще се зарадва. И ще ти рече машала. Той и орден може да му даде. Може. Султанът е благороден човек. Ти само речи. Дяконе, не изричай тези думи. Иди и умри. По-героично е сега да живее, за да продължи делото. Как ще го продължи? Кой ще му повярва? Народът ще му прости един поклон, ако е в полза на народа. Няма да му прости народът, поклон и не прощава. Да ти видя сега. За народа ли мислиш? Или за себе си? А? Не го слушай, Василе. Ти трябва да останеш жив в цената на всичко. Иди. Иди и умри на бесилката, дяконе. Заради народа си трябва да останеш жив. Заради свободата на този робски народ. Той народ има нужда от легенди. Иди и умри. А ти, отче Матей, не ме питай, дяконе. Аз те обичам. помисли за народа си. Какво ще прави без теб? Къде беше този народ, ако ме искаше жив?
Къде беше този мой народ, когато 20 келеви заптията ме влачиха по пустите пътища на България? Идеше ви да извикам, ама страшно да извикам. Къде сте, мои мили братя българи? Безстрашни юнаци, дето сте ми целували камата и револвера ми. Нали империята щяхме да събаряме, 20 пушки ли си изплашите? Все се вглеждах във виелицата. Все бях надежда. Видяхте аз, като те вкараха в Търново. И аз те видях. Стоеше побледнял пред тюкена си. Клюмна ми с глава, после ме погледна. Все се вглеждах във виелицата. Все бях в надежда. Свиках аз революционния комитет, но дойдоха само Христо Бунито и Иван Захарлията. Какво можехме 3 души? А останалите и под земята да ги търсиш ги няма. Няма ги. Значи не съм му нужен вече на този народ. Не съм му нужен вече жив. Такава е била волята му. Защото ако доживее свободата, ще бъда ли пак неговия дякон Левски? Ще бъда ли пак апостола на свободата? Не, този народ. И свободен пак ще има нужда от своя дякон Левски. Да броди от град на град, от село на село. Да чука от врата на врата, да влиза от човек в човек. Да буди, да зове, да тревожи и да пита: има ли още робски души в свободното ни отечество? Народе мой, ти ме изостави в най-тежкия ми час. Но аз няма да те изоставя во веки веков. Пътя ми към теб минава под бесилката. Народе мой, защо ме изостави? Господи, защо стоиш отдалече? Викам те дене, Господи, и не отговаряш. В нощта те викам, народе, а ти безмолвстваш. Върти, Марио, да въртим. Сам на се вече. Върти да въртим и гледай да не се скъса ремъка. Лъжи не трябват. 10 гроша и 5 пари за подкърпование обувките ми. А как ще бъда аз в работата от днес нататък? Народе. Какво народе? Не пише. Пише само народа с 4 питанки. Значи пита нещо народа. Какво го пита? Не знам. 12 407 156 32 1088 61. Какви са тези числа? Не знам. 12 407 7 21 4580. Камата, дето са му целували, сигурно. Скъса се.